Будителство, за мен това е човек, наречен от Вазов образ невъзможен. Това е Георги Раковски. Тук Раковски успява най-сетне да обясни своите идеи, как трябва да се стигне до национално освобождение и самосъзнание. Това не става с революция, а това става с еволюция. Раковски търси съмишленици и накрая успява да ги намери в Свищов. За тук се решава да се направи гражданска организация, гражданско сдружение, което да представлява пред хората този таен комитет. Дружеството да бъде изключително образователно. Кирил Аврамов, в края на живота си, той решава да дари една огромна сума, чрез която да се построи в неговият роден град сграда за театър и читалище. Не случайно единственият паметник на дарителството е тук в Свищов. Там, където са описани кой какви средства е дал, не пише, че ги е дал или че са му ги взели, а пише, че ги е пожертвал. Да пожертваш нещо, за да създадеш нещо живо. Това няма как да умре. Една от целите при създаването на читалището е именно събиране на стари книги, ръкописи, старопечати, тефтера с имена на членове-основатели, дарили суми. Събрани са над 37 000 гроша. Ще ви покажа книга, която е на 380 години. 1874 година за първи път жена излиза на сцената и можем да кажем, че Свищов е дал основания за това. На 11 май, по стар стил, това е празникът на светите братя Кирил и Методий, отбелязваме 170 години от създаването си с естествено тържествена част и с един концерт. Основното за хора е, че той не е професионален хор. Това са хора-любители. Хора, които чувстват нужда да бъдат заедно и да пеят заедно. И се оказва, че и общността също има нужда да ги чува. Открий буквите и ценностите в българската азбука на чудесата. Виж ги всички на Чудесата БГ.